Тема 4.2. Защита на личните данни и поверителност към модул Безопасност средно ниво. Какво ще научите в тази тема? Ще научите да познавате начини за защита на личните данни и разпознавате потенциалните рискове и заплахи. Да познавате и да можете да обясните основните принципи за използване на лични данни при дигитални услуги, да познавате правилата на GDPR и правилата за защита и управление на личните данни, да познавате рутинни подходи за защита на личните данни и неприкосновеност на личния живот в дигитална среда, както и да спазвате правилата за защита на личните си данни и разпознавате рисково поведение с лични данни. Какво представляват личните данни? Лични данни са всяка информация, която помага на някого да разбере кой си ти, като например името ти, рожденият ти ден, имейлът адрес, телефонния номер или домашният ти адрес. Тази информация не е само записана някъде в документи, а може и да бъде информация за това как изглеждаш или звучиш, например снимка или видеоклипове, които си публикувал онлайн, или гласовите ти записи. Може дори и да е информация за твоите интереси, като например неща, които търсиш онлайн, или видове публикации, върху които щракваш най-много в социалните мрежи. Лични данни може също да бъде и информация, която ти дори не знаеш, че се събира за теб. Така, например, твоето лицево изображение може да бъде заснето от охранителна камера в търговски център или информация събрана от телефона ти, когато влезеш в публичната бежична мрежа Wi-Fi, както и тези в магазини или кафенета. Нива на защита. Имаме 3 нива на защита. Лично ниво на защита. Това е защита на вашата самоличност, данни и компютърни или мобилни устройства. Всеки трябва да знае, че има права и да е запознат с тях, когато споделя личните си данни. Пример. Правото да поискаш от организацията, която съхранява данните ти, копия от тях, както и да поискаш те да бъдат изтрити. Организационно ниво – това е отговорността на всеки служител да защитава репутацията, данните и клиентите на съответната организация. Необходимо е да се следва система за сигурност на информацията, съвкупност от правила, която да осигури механизъм за обмен на тази информация, за електронни операции и за намаляване на свързаните с информацията рискове на приемливи нива. Правителствено ниво. Предвид, че цифровата информация се събира и споделя, нейната защита става още по-важна на правителствено ниво, където националната сигурност, икономическата стабилност и безопасността и благосъстоянието на гражданите са застрашени. Следва се национален протокол по сигурността. Тези правила и права се наричат защита на данните и се прилагат както в реалния свят, така и в онлайн пространството. Децата и младите хора имат абсолютно същите права, както възрастните, когато става въпрос за техните лични данни, но се нуждаят от своите родители или настойници, които да се грижат за личните им данни вместо тях.
Основни принципи на информационната сигурност са следните: поверителност или така наречената конфиденциалност. Това са набор от правила, които предпазват разкриването на чувствителна информация на неоторизирани хора, ресурси или процеси. Гарантира се, че информацията е достъпна само за онези, които имат разрешение за достъп до нея. Методите за гарантиране на поверителността включват криптиране или кодиране на данни, проверка на самоличността, например потребителско име и парола, електронен подпис, биометрични данни или специален идентификационен номер и двуфакторно удостоверяване. Цялостност или така нареченият интегритет. Това е да се запази точността в пълнотата на информацията и методите за обработка, с което се гарантира, че данните са защитени от умишлени или случайни промени. Начини за гарантиране на целостта са използването на хеш функция или контролна сума. Наличност или така наречената достъпност. Информацията и свързаните с нея активи са достъпни да са достъпни само за оторизираните потребители, когато и където са необходими и следователно физически сигурни. Това може да се постигне чрез поддръжка на оборудването, извършване на невременни хардуерни ремонти, поддръжка на операционни системи и софтуер актуални, създаване и поддръжка на резервни копия. Защитата на информацията трябва да бъде във всяко нейно състояние. Т.е. защита на информация трябва да имаме във всяко нейно състояние. Например, данни, които се използват за извършване на дадена операция, като актуализиране на запис в някаква база данни. Или данни, които са в покой, т.е. съхранени в паметта или на постоянно устройство за съхранение, като например твърд диск, SSD устройство или USB устройство. Данни, които се трансферират между информационни системи. Потенциални рискове и заплахи. Заплахите или кибератаките могат да произхождат както от организацията, така и извън нея. Вътрешни заплахи за сигурността са такива, които възникват отвътре, например от настоящ или бивш служител или доверен партньор. Например, при неправилно бораване с поверителни данни или неправилно изпълнение на операциите на вътрешни сървъри или мрежови инфраструктурни устройства, свързване на заразени външни носители към корпоративната компютърна система, което в последствие да улесни външни атаки. Също така, случайно инсталиране на злонамерен софтуер в мрежата чрез злонамерени имейл или уебсайтове. Външни заплахи за сигурността. Това са заплахите, които идват от външната мрежа. Най-често те използват се уязвимости в мрежата или компютърните устройства, или се използва така нареченото социално инженерство, за да се получи достъп до вътрешната мрежа. Пробивът в сигурността е инцидент, който води до неоторизиран достъп до данни, приложения, услуги или устройства, разкривайки лична информация, която нападателите могат да използват за финансова печалба или други облаги. Възможни последици от пробив в сигурността са, например, унищожена репутация, вандализъм,
кражба, загуба на приходи, повредена интелектуална собственост, изтичане на чувствителна информация, включително имена на клиенти, имейл адреси, пароли, напомняния за пароли, хешове за удостоверяване, снимки и чат файлове. Получаване на достъп до лични данни на други хора, близки на компрометираните, като пример може да бъде даден в училище при изтичане данните на учениците, може да се достигне до записи, които водят до данните на родителите. Принципи за използване на личните данни. Можем да класифицираме различните типове данни в категории според това какви са те. Една такава класификация е доброволно предоставените данни. Те се създават и изрично се споделят от лицата, чието са данните, например в профили в социалните мрежи. Този тип данни може да включва видеофайлове, снимки, текст или аудиофайлове. Наблюдавани данни. Те се улавят чрез записване на действията на лицата. Например, данни за местоположението при използване на мобилни телефони или за снемане на лицево изображение от обществена камера. Изведени данни. Заключение, което е направено вследствие на анализ от получените доброволни или наблюдавани данни. Като пример може да бъде даден, например, наблюдение за кредитен рейтинг на дадения потребител. Какви са данните в личен план и тези в дадена организация? Личните данни в персонален план са всяка информация, която може да ви идентифицира. Лични данни в дадена организация, те могат да бъдат разделени на традиционни и такива, които са свързани с интернет на нещата. Към традиционните това са данни за персонала, материали за кандидатстване, ведомости, договори на служителите, данни за подробности, свързани с покупка или продажба, производствени дейности и основни организационни операции, интелектуални данни, патенти, търговски марки, продуктови планове, търговски тайни, което позволява на организацията да спечели икономическо предимство пред своите конкуренти. Тази информация често се счита за търговска тайна и загубата й може да окаже катастрофална за бъдещето на една компания. Финансови отчети за приходите и разходите, баланси, отчети за паричните потоци, които дават представа за състоянието на една компания. По отношение на интернет на нещата или така наречените Internet of Things, а също и големи бази данни, Big Data. Тук имаме сензори, голяма част от физически обекти, като сензори, софтуер и друго оборудване, които са свързани с интернет и могат да събират и споделят данни. Те са към част Internet of Things и такива, които са свързани с анализ на самите данни, които се събират от тези сензори, което може да визира Big Data. Всяка организация е изложена на риск от кибератака и следователно трябва да предприеме подходящи действия, за да се защити. Ще разгледаме мерки за сигурност, които се използват за защита на личните данни. На организационно ниво, както и в личен план,
е задължително да се спазват основни и специфични правила по безопасност, за да се гарантира защитеността на данните. Обикновено се изготвят специални документи, които са съвкупност от различни правила и/или регламенти, съобразени с вида на организацията и законодателството на съответната държава, които се наричат политики по сигурност. Всяка организация определя изискванията си по отношение на сигурността и на база на тях се създават конкретни правила, които се описват в нейната политика по сигурност. Препоръчително е да се използват най-съвременните практики за защита. Защита на информационните системи трябва да бъде реализирана още и с решения както на хардуерно, така и на софтуерно ниво, защитни стени и системи, които непрекъснато наблюдават мрежата в търсене на възможни злонамерени инциденти. Организацията трябва да обучи служителите си как да спазват въведената политика по сигурност, за да се запознати с потенциалните рискове и заплахи и действията за защита, които могат да предприемат според своите отговорности. Правила, свързани с GDPR от 25 май 2018 година във всички държави членки на Европейския съюз се прилагат правила за защита на личните данни, уредени в Общия регламент за защита на личните данни. Запазват се редица основополагащи принципи и понятия от съществуващата към този момент нормативна уредба, но в същото време се въвеждат по-високи стандарти за защита на данните, разширяват се правата на физическите лица и въвеждат нови задължения на администраторите за лични данни. Най-новите правила в GDPR са по отношение на няколко надграждащи към GDPR правата, като имаме права на субекта на данни, физическото лице, за което се отнасят данните, информация, която субектът за данни има право да получи от администратора на лични данни при предоставянето на своите лични данни, случаи, в които субектът на данни има право да поиска от администратора изтриване на неговите лични данни, ограничаване на обработването на данни от страна на администратора, право на преносимост на данните, право на прехвърляне на данни към друг администратор, право на възражение срещу обработването на лични данни за целите на директния маркетинг и също така по-високо ниво за защита на личните данни на децата. Повече разяснения относно ключови въпроси за GDPR има относно изискване на съгласие за обработване на лични данни, което дава основание за законосъобразно обработване на личните данни. Правото на изтриване или правото да бъдеш забравен. Когато субектът на данни не желае данните му да бъдат обработвани и не съществуват законни основания за тяхното съхранение, да поиска те да бъдат заличени. Профилиране. Автоматизирано обработване на личните данни с цел осигуряване на определени лични аспекти, свързани с дадено лице, включително за анализиране и прогнозиране на поведението му, изпълнението на професионалните му задължения
икономическото му състояние, здраве, лични предпочитания, интереси, надежност, поведение, местоположение или движение. Въвеждане на длъжностно лице по защита на данните, което да осигурява законосъобразното обработване на личните данни в структурата на администратора, да информира и съветва администратора и неговите служители по всички въпроси, свързани с обработването и защитата на личните данни. Отчетност. Основен инструмент за доказване изпълнението на изискванията на Общия регламент за защита на личните данни. Способността във всеки един момент администратора на лични данни да удостовери и да докаже, че обработва личните данни законосъобразно, добросъвестно, прозрачно, за конкретни и пропорционални цели с подходящо ниво на сигурност за защита. Оценка на въздействието. Важен инструмент за отчетност, помагащ администраторите не само да спазват изискванията на Общия регламент за защита на личните данни, но и да демонстрират, че са взети подходящи мерки, за да се гарантира спазването на регламента. Защитата на личните данни на етапа на проектирането Privacy by Design и по подразбиране Privacy by Default. Нови задължения за администраторите, с които се цели намаляване на рисковете за личната неприкосновеност и привеждане на информационните системи в съответствие с изискванията на регламента. Въвеждане на по-строга административно-наказателна отговорност. Правила за защита и управление на личните данни. Когато сте онлайн, оставяте дигитална следа, която записва всичко, което правите в различните сайтове и приложения, но и личните ви данни, които споделяте. За да защитите данните си по-добре, следвайте описаните стъпки. Запознайте се с настройките на профила си в социалните мрежи и изберете възможно най-сигурния от тях. Препоръчително е да е поверителен режим. Преди да публикувате нещо онлайн, помислете добре за кого искате да е видимо, тъй като след това може да бъде трудно да го изтриете. Отнасяйте се с данните на другите така, както се отнасяте със собствените си данни. Преди да се отбележите на някое място или така нареченото тагване, имайте предвид, че това е споделяне на местоположението ви, което може да ви изложи на риск. Не давайте разрешение на приложението или сайта да използва местоположението ви, освен ако това не е необходимо. Не оставайте да бъдете подведени. Изберете опцията, която е най-сигурна, а не най-лесна за избор. Понякога сайтовете и приложенията се опитват да ви подведат, като искат да предоставите повече лична информация, отколкото им е необходима. Обичайно бутонът, върху който искате да щракнете, е голям, ярък и в средата на екрана, докато другата опция е малка и се пропуска лесно. Внимавайте с тези практики. Без да бързате, внимателно прочетете условията. Всеки сайт или приложение трябва да ви предостави информация за това, какво прави с личните ви данни. Често тази информация е написана на сложен и неразбираем език, затова ако не сте сигурни, попитайте родител или потърсете човек, който да ви даде компетентен съвет. Не избирайте просто върху приемам всички
или така нареченото Accept All. Видите ли съобщение за поверителност или банер за бисквитки, помислете дали искате да ги приемате. Потърсете бутона, който ви позволява да отхвърлите тези, които можете. В противен случай споделяте повече лична информация, което може да ви навреди. Знайте стойността на личните си данни. Безплатните услуги не винаги са безплатни. Голяма част от личните данни, споделяни онлайн, се използват от приложенията и сайтовете, за да се печелят пари от неща като реклами. Винаги мислете дали си заслужава да споделите своите лични данни и какво получавате срещу тях. Не забравяйте, че контролът е във вас. Когато споделяте личните си данни, вие имате права върху тях, за които сайтовете и приложенията трябва да се съобразяват. Например, вие можете да поискате от тях достъп и копия от личните ви данни или да изтрият профилите ви. Предоставяйте точна информация за данните си. Никога не лъжете за възрастта си или за други данни, когато се регистрирате някъде, както и в социалните мрежи. Това може да доведе до лоши последствия за вас, тъй като обикновено се съгласявате с определени условия и потвърждавате коректността на тези данни. Изтрийте профила си, когато нямате нужда от него. Ако вече не използвате някое приложение или сайт, по-добре изтрийте профила си, защото той може да бъде хакнат след време и да бъде използван от други хора, което в последствие да ви навреди. Рутинни подходи за защита на личните данни. Основни стъпки в подходите за защита на личните данни. Създавайте си силни и сложни пароли. За да запазите личните си данни, използвайте силни пароли. Нека съдържат поне 12 знака, от които има малки и големи букви, цифри и специални символи. Старайте се да бъде колкото може по-необичайна и оригинална. Добра практика е да използвате подходяща запомняща се фраза. Не използвайте пароли, които могат да бъдат намерени в речник или са свързани с очевидни неща, които някой друг може да познае, като например части от вашето име, името на детето или домашният ви любимец, рождени дати, любимото ви телевизионно или интернет предаване и други подобни. Добре би било да използвате менеджер за пароли, като пример за силна парола можете да видите на слайда комбинация от различни символи, цифри и специални символи. Не използвайте една и съща парола за всичко. Когато използвате една и съща парола за всеки от профилите си, излагате личните си данни на риск. Затова никога не използвайте една и съща парола два пъти. Ако някой разбере вашата парола, а вие я използвате на много места, то ще бъдете уязвими. Паролите трябва да се променят периодично. Променяйте паролите си през определен период от време. Използвайте многофакторно удостоверяване при влизане от неизвестно устройство или изискване за потвърждение на имейл. Това е добре да се използва, особено когато служителите имат достъп до чувствителна информация. Ако нещо ви изглежда подозрително, не щраквайте върху него. Може да е опит за фишинг.
Например, получавали ли сте съмнително съобщение от непознат или дори от приятел? Това може да е някаква измама. Не го отваряйте, не щраквайте върху никакви връзки в него и го изтрийте веднага, колкото и привлекателно да ви изглежда то. По-добре е да сте в безопасност, отколкото да създадете предпоставки за уязвимост. Най-честите индикатори за фишинг атаки са неофициални или непознати имейл адреси на този, който изпраща, изискване или настояване за изпращане на различен тип различни данни ваши, използване на обращение, което обикновено не е лично към вас, а е общ поздрав или изобщо липсва такъв поздрав. Също така посочените хипервръзки, към които ви насочват, водят към непознати веб страници или нямат нищо общо с изпращача. Езикът или стилът на текста е лош или присъстват грешки, което често се дължи на автоматичен превод. Почти винаги присъства и предупреждение за лоши последствия, в случай, че не изпълните посоченото. Използвайте само защитени безжични Wi-Fi мрежи, когато се включвате към тях. Незащитените мрежи са много рискови. Злонамереното лице, използващо същата мрежа, може да открадне данните ви или дори да поеме контрол върху вашето устройство. Поддържайте устройствата си актуални. Винаги инсталирайте актуализациите възможно най-скоро. Когато устройството ви поиска да инсталирате актуализация, имате възможност да изберете да ви напомни по-късно, т.е. Remind me later, но не отлагайте твърде дълго, тъй като тези актуализации често съдържат важни защити срещу най-новите вируси и измами. Поддържайте устройствата си сигурни, с инсталирани и включен антивирусен и антишпионски софтуер, както и защитна стена, която е една от най-ефективните защити на потребителски компютър от външни заплахи. Постоянно наблюдавайте системите и устройствата си за необичайно поведение, което може да е предизвикано от зловреден софтуер. Поддръжката на регистър на действия събития, така наречените логове, където се записват проблеми, грешки или информация за текущи операции, е полезна в такива случаи. Също така, регулярното правене на архивни копия е защита от изтриване или унищожаване на съхраняваните данни, както и при хардуерни и софтуерни инциденти. Въпреки че можете да спазите всички правила, пълна защита на данните и устройствата не може да бъде постигната. Имайте го предвид. Киберпрестъпниците постоянно се усъвършенстват. Важно е да сте наясно с често срещаните заплахи и да останете бдителни, както и ако станете жертва, да знаете как да реагирате по възможно най-бързия начин, за да намалите въздействието на злонамерения софтуер. Това беше тема 4.2 защита на личните данни и поверителност, в която разгледахме защита на личните данни, потенциални рискове и заплахи, принципи, при които използваме лични данни, нови правила и правила на GDPR, правила за защита и управление на личните данни, както и рутинни подходи за защита на личните данни.